гост от Стоян Вълков. Какво представлява матрицата на съзнанието? Една много хиперболизирана дума, на моменти плашеща и злоупотребявана, бих казал. Вселената е съставена от взаимодействащи енергийни полета. Някои в покой, други в движение. Това няма никакво значение. Тези, които си взаимодействат, са проявени и това е света, който виждаме. Сама по себе си, това го пише в документа, тя е една гигантска холограма с невероятна сложност. Матрицата на съзнанието е термин, който се отнася до идеята, че съзнанието не е ограничено до нашия мозък. Вместо това, самото наше съзнание е основен аспект на цялата Вселена. Нашето съзнание присъства навсякъде и самият мозък се явява филтър или матрица, който декодира тази информация и я ограничава така, че самите ние да можем да я приемем, да я адаптираме и да я консумираме съответно, като едновременно с това създава и субективно преживяване на реалността. Самият мозък създава субективно преживяване на реалността и за всеки един от нас то е различно. Точно поради тази причина всеки един от нас преживява свой вариант на реалността и дори малко по-надалече своя собствена реалност. Много сходна до на останалите, но със сигурност различаваща се по нещо. Най-малкото по това, че ние самите сме вътре в нея, а ние сме уникални и различни. Идеята за матрицата на съзнанието се основава на концепцията, че съзнанието и физическата вселена са взаимосвързани и че съзнанието не е просто продукт на мозъка, а основен аспект на реалността. Тази идея не е просто нещо, което излиза от мозъка, а е неразделна част от тъканта на вселената. Цялото е ум, светът е ментален. Вие съществувате и това е непроменяемо, е първият закон за съществуване. Да, макар и в различни форми, в енергийни форми, в етерни форми, вечни, и това е непроменяемо. Единственото, което е променяемо, е нашето собствено развитие. Каква роля играе матрицата на съзнанието при формирането на възприятието ни за реалност? Привържениците на теорията за матрицата на съзнанието твърдят, че нашето възприятие за реалността не е пряко отражение на обективната реалност, а вместо това е оформено и филтрирано от нашето индивидуално съзнание. Тоест, матрицата на съзнанието създава нашата индивидуална реалност, като организира и интерпретира информацията, която получаваме от света около нас и че този процес се влияе. Доколко? От нашите вярвания, преживявания и емоции. Тази идея има значение за разбирането как нашето възприятие за реалността може да бъде повлияно от фактори като пристрастие, илюзия и халюцинации. Това също предполага, че нашето възприятие за реалността не е фиксирано, а вместо това е оформено от нашето индивидуално съзнание и може да се променя с течение на времето, докато нашето съзнание се развива и разширява. По същият начин, по който говорихме за наблюдателят, който влияе на вълната или частицата, и ако няма наблюдател, се започва едно колебание. Вълна ли съм, частица ли съм? Всъщност има много интересна аналогия с експериментите на квантовата физика и нашият ежедневен битов живот. Когато ние се колебаем между две неща или просто се страхуваме, не можем да вземем категорично решение, не сте ли забелязали, че обикновено това, което желаем, то се забавя? Защо се забавя? Ами защото ние не сме твърдо решени какво точно желаем да се случи. Когато решим, а ако въпреки това решим да се оставим на страха, това, което сме искали, обикновено идва с обратен знак, т.е. обикновено идва обратното на това, което сме си представили. И тогава започваме, вместо да поемем отговорност за това, че ние сме избрали страха или сме се насочили към това нещо с негативно утвърждение, тогава ние предпочитаме да сочим с пръст и да обвиним всички останали, цялата си среда, цялата си реалност за това, че разбираш ли, нашето желание не се е осъществило по начинът, по който ние сме искали. Еми, ние сме обърнали целия ред. Много интересно е казано и така наречения manifestation или проявление в тези документи на ЦРУ. Ако, накратко, ако ние осъзнаем, че четвърти закон за съществуване, каквото излъчиш, това получаваш обратно в отговор. Това важи за всичко. Каквато дума излъчиш, каквато дума кодираш в своето ДНК, в своето тяло, в своите клетки, това и ще получиш като резултат. Ако не ти харесва този, който си, смени начинът, по който се отнасяш към себе си, смени твоите утвърждения, смени методите,
чрез които преживяваш конкретната реалност. Казано супер просто, смени си изборите. Тук идва една дилема. Позволявам си да отварям повече скоби днес, защото нещата са много взаимосвързани. Основната дилема е, че ние самите не желаем, казвам ви го директно, да поемаме отговорност за изборите, които взимаме. Не желаем да го правим. Или в малките случаи, в които ги правим, след това бързо се отхвърляме от тях и се връщаме в нашата защитена черупка. За да не се случва това и да не се обръщат останалите срещу нас, да стават агресори вместо приятели, е редно ние да се отворим първи. Ами хайде да си представим едно огледало. Колкото и пъти да стоим срещу огледалото, ако ние самите не се усмихнем първи, то в 100% няма да се усмихне първо. Така работи и цялата Вселена. Това развитие обаче, тъй като цялото им света е ментален, всичко е в една взаимосвързаност, то се отразява в цялата ни реалност. И ние, не съзнавайки по-големите закони и принципи, чрез нашето често мързелуване, чрез нашето често отрицание, чрез нашето често неприемане, всъщност стесняваме и цялата колективна мрежа на планетата Земя. Според теориите на Карл Примбрам, невролог от Станфордският университет и Дейвид Бом, физик от Лондонският университет, човешкият ум също е холограма, която се настройва към универсалната холограма чрез средата на енергиен обмен, като по този начин извежда смисъл и постига състоянието, което наричаме съзнание. По отношение на състоянията на разширено или променено съзнание, каквито използва Gateway, процесът протича последният начин. Тъй като енергията преминава през различни аспекти на универсалната холограма или колективното съзнание и се възприема от електростатичните полета, които съставляват човешкият ум, холографските изображения, които се предават, се проектират върху тези полета на ума и се възприемат или разбират до степента, в която електростатичното поле работи на частота и амплитуда, които могат да се хармонизират и следователно да четат вълновия модел на енергийният носител, преминаващ през него. Промените в частотата и амплитудата на електростатичното поле, което обхваща човешкия ум, определят конфигурацията и следователно характера на холографската енергийна матрица, която умът проектира, за да прихване смисъл директно от холографските предавания на Вселената. Това са лъчи, това са различни вибрации, които Вселената излъчва и ние самите ги улавяме и просто се свързваме и връзваме към тях. Когато има синхронизация, обикновено всичко в нашия живот върви по вода. Когато ние имаме съпротивление, съвсем логично и нещата се случват по-бавно. За да се разбере какво ни казва холографското изображение, умът продължава да сравнява току-що полученото изображение с себе си. По-конкретно, той прави това, като сравнява полученото изображение с тази част от собствената си холограма, която представлява паметта. Регистрирайки разликите в геометричната форма и енергийната частота, съзнанието възприема. Един вид. Регистрирайки разликите, опознавайки разликите, съзнавайки разликите, филтрите, ограниченията, които самите ние сме си поставили в физическият ум, можем или да приемем дадена информация, или да я отхвърлим. И когато тя ни се струва от гледна точка на физическият ум доста повече над нашите възможности, 90% ние ще я отхвърлим. Тогава е редно да се замислим, че понякога в по-големите решения от нашия живот, нашият физически ум, логиката, паметта, убежденията не могат да вземат най-правилното решение за самите нас, защото ние често си мислим, че пътят, който ние начертаваме чрез физическите си умове, е най-правилният, най-готиният, най-добрият, най-лекият за нас, без да осъзнаваме, че това, което ни е подготвил потенциала и цялата Вселена, може би е по-лесно, по-приятно, по-необходимо за нас и то ще се случи по пътека и по начин, по който ние просто нямаме капацитета чрез физическият си ум да си го представим, защото той работи на база физическа действителност, на база логика, на база памет, на база убеждение, на база преценка и оценка. Не работи на база енергийни частоти и вибрации постоянно. Не, че тези неща не са енергийни частоти и вибрации, но самите ние сме се фокусирали толкова върху тях, че им предаваме по-голяма важност, отколкото на цялата енергийна структура на всичко.
Както казва психологът Кийт Флойд, противно на това, което всеки знае, може да не е мозъкът, който произвежда съзнание, а по-скоро съзнанието, което създава външният вид на мозък. Това е доста сходно с теорията за биоцентризма, предложена от американският учен и лекар Робърт Ланза. Теорията предполага, че животът и съзнанието са основни за природата на реалността. Ланза твърди, че Вселената и физическата реалност не са отделени от живота и съзнанието и че съзнанието е отговорно за създаването на физическият свят, а без съзнание физическият свят не би съществувал. Теорията също предполага, че Вселената не е детерминистична, а вместо това е оформена от наблюдателя и че наблюдателя играе основна роля в създаването на реалността. Бентов заявява, че учените подозират, че човешкият ум работи на проста двоична система – Go, No Go, както всички цифрови компютри – двоичен код, нула и единици. Следователно, след като насложи триизмерната матрица върху холографската информация, която иска да интерпретира и намали тази информация математически до двоизмерна форма, той напълно може да я обработи, използвайки своята фундаментална двоична система, точно както всеки компютър, направен от човешка ръка, може да обработва обеми от данни и да прави различни сравнения между данните и информацията, съхранени в неговата цифрова памет. Нашите умове работят по същият начин, възприемайки само чрез сравнение. Бентов формулира предложението последният начин. Цялата ни реалност е изградена от постоянно правене на такива сравнения. Винаги, когато възприемаме нещо, винаги възприемаме само разликите. Подобно на някои от странните открития от квантовата физика, радикалното преориентиране на тази теория изведнъж дава смисъл на пръв поглед парадоксалните изказвания на някои от мистиците през вековете, които тогава не са били разбирани от масата. За да завършим нашата схема на процеса, чрез който умът постига и упражнява съзнание, трябва също да опишем механизма, който отчита аспекта на човешката мисъл, който я разграничава от съзнанието на растенията или животните, т.е. себепознанието. Хората не само знаят, но знаят, че знаят. Те са в състояние да наблюдават процеса на собственото си мислене и да го осъзнават. Освен това, те могат да извършват сравнителна оценка, оценявайки функционирането на техните мисловни процеси спрямо различни обективни стандарти, които са възприели. Човешкото съзнание може да направи това, защото има способността да дублира аспекти от собствената си холограма, да ги прожектира, да възприема тази проекция, да я сравнява с аспекта на паметта, където неговите стандарти за измерване на оценка се съхраняват на неговата собствена холограма и измерват или усещат разликите, използвайки триизмерна геометрия и след това двоично Go, No Go. Двоично Go, No Go, нули или единици, или казано на прост език, или правя нещо, или не го правя, или решавам, че съм уверен, или правя всичко възможно да докажа чрез своята увереност, че аз не съм уверен. И всъщност нещата наистина опират до много прост и елементарен метод за правене. Или приемам дадена идея, която ми се дава, или правя всичко възможно да приема това, че не желая да приема дадена идея. Но аз пак съм приел идеята, че не желая да приема дадена идея. И разгледано по този начин, това са едни парадокси, които на пръв поглед звучат като парадокси, но всъщност ние осъзнаваме, че ние винаги приемаме, ние сме винаги осъзнати, ние винаги вярваме, ние винаги избираме. Дали наистина нашето съзнание играе централна роля в оформянето на реалността и дали, както холографският принцип предполага, Вселената е проекция на информация, кодирана на нейната граница? Бихме ли променили начинът си на мислене, ако знаехме, че природата на реалността не е фиксирана или обективна, а вместо това зависи от всеки един от нас? Последиците от коментираните в епизода хипотези биха били огромни и имат потенциала да революционизират нашето разбиране за съзнанието, реалността и връзката между тялото и ума. Така че следващия път, когато погледнете света, не забравяйте, че има огромна възможност да ставате свидетели на една холографска проекция, изградена от самите вас във вашата собствена индивидуална реалност.
в този план на мисли тогава от какво може да се изплашите или страхувате. Благодаря ви, че продължавате и избирате да вървите с нас по пътя на създаването, изследването, разширяването на един по-красив, по-благодарен и по-осъзнат свят. За мен е огромно удоволствие, а вие може да гледате целият епизод на Скритата реалност в официалния канал Чоко. Ще се видим след един миг.